Бъдете пред банята тази вечер, за да разберете кой ще спечели медийната война между Левски и Лудогорец. Ще спечели ли срещу Дания? Кой спечели отравенството между Барса и Реал? И спечели ли Ники Александров спортното си предизвикателство? Вие сте пред банята, Борото Касалов обаче не е тук, което е за връзката на новия ни сериал. Къде е Борото? Абе, къде е, батко, е? Не се знае, но до края на шоуто се надявам да разберем. Ще разберем още какво мисли Тодор Батков за декларацията, пусната от Лудогорец, която мина според нас границите на колегиалността. Като се замисля, май последно видях Борото да гледа Бате Борисов срещу Бар Мюнхен, или? Аз да си спомням. Абе, може ли да сте такива загубеняци? Абе, може ли да сте такива загубеняци? Аз не мога да го разбера този човек, бе, Райчев. Един мач чак пък толкова зе, по непотвърдени сведения, май някъде из Беларус. Ти знаеш, че той черпи от ценния трактористски опит на Бате Борисов. Знаеш ли колко? Ти си така се подиграваш. Да. Подиграваш се, така се подиграваш. Не, няма го факт. Ти се подиграваш така. Паднаха като кучета. На времето на Бате Борисов на силите. Да. Сега се подиграваш и на Борето, не, че знам. Него е любим тим Бар Мюнхен, загубил от Бате Борисов. Един вече наистина класен европейски да. Това отбор. Ще го уточним. Това ще го уточним. Само не ми да соча този пистолет. Ти не си държал оръжие в казармата, не си ходил с пистолет стрелял. А както е казал... Това да не е от, да не е от баса. Както е казал гениалният Антон Павлович Чехов, какво беше, когато в началото се появи пушка, в последната сцена тя гръмва, нали? Не, така нещо такова. Ми разби с така че не случайно този пистолет е тук. Много си сега аз ще контролирам времето, тъй като ти много се отплесваш. Преминаваме към първата тема, защото Тодор Батков вече чака на телефона в очакване. Всеки момент ще го включим. Да, има малко да си поговорим за нещата от тази група последния кръг, в който се случиха интересни работи. Отново по традиция ще видим кадри от някои от мачовете. Любителски кадри. Ето, тук зад мен се вижда вече първия гол на ЦСКА. Поведоха в 28-та секунда. Така и не стана ясно до край. Автогол ли е на Георги Петков? Гол на Лукаш Сашели. Ето го и втория гол, пък в последната минута на Мишо Венков. Този гол ли го викна в националния? Да, точно това ще я ти кажа. Мишо Венков. Един гол, то било лесна работа. Ама Лукаш Саша трудно. Не, Веско Минев не казаха за това. Викнаха Мишо Венков. За това. Добре, виждаме това. Виждаме сега, ще видим и головете на Лудогорец Миньор. По-късно ще си поговорим и за Левски Литекс. Предстои голямото дерби. Голямото дерби, докато гледаме Лудогорец Миньор, класическото 3-0 за шампионите. Гаджев, да си поговорим малко. Гаджев, защо не го наказах? Аз така и не разбрах. Ами, ти много добре разбра се. За не, не, се прави, не съм не разбрал. Че не си разбрал, защо не се го... Ами не е взето решение си. Няма го записа. И ние след малко може пък да кажем, освен на редакторите, да го приготвят тук до минутка-две, да го видим този запис, ако утре ли е заставянето на дисциплинарната комисия. Утре, да. Добре, да ти кажа ли нещо друго? Кажи. Абе, в Англия... Ето го. Ето, добре, ето. Виж как бързо реагираха. Ето. Нямало видеозапис, бил се загубил. Ето, тук Гаджев получава директен червен картон по правилника. Ето го записа, бе. Ето го записа. Къде е записа? Ами, виждаме записа. Еми, ето го записа. Директен червен картон. И той си от сайта на Левски. Да ти дам ли един пример? Джонго Прису го наказаха за два мача за удара без топка. Умишлено. Умишлено. Да. А това е без диск. Аз тук не знам дали е умишлен. Сега... Е, без диска, да. Той е, да. Той без диска. Не се видя толкова. А то не се видя. Не, само ти кажа нещо. Ти не си от дисциплинарната комисия. Значи ти кажа само нещо. Хауърд Уеб, английски съдия. Каза, че не е, че Робин Ван Перси не е играл умишлено с лакът срещу Кабай на матча срещу Нюкасъл. Хауърд Уеб е последния, който ще ми дава къл. Кажи са класирането.
Ето го, какво да го кажа, Лудогорец Санчело с 24 точки, Левски 22, Ботев Пловдив 16. ЦСКА започва и... лека по лека да ползи нагоре. Виж, вече в тази втората така половинка на подножието. Ползи, обаче ти имаш да даш 10 лева до края на до дербито. Края на края, че, как до дербито, бе? Не дай да манипулираш, бе. Нали, как че до дербито ЦСКА ще заради Левски? Ще зареда пистолет. Зареди го, ти много знаеш как се зарежда пистолет. Добре, нека си поговорим за Левски Витекс. Спокойно, за вечето дерби те първа ще си говорим. И другата седмица, когато сме в навечерието на матча, имаме изненади. Левски Витекс. Сега, безспорно, този матч последните години фокусира доста вниманието. Ето, виждаме първият гол вече тук, с който Левски поведе, но този път няма как да отречеш, ти беше на матча, нали? Беше. Бях, така. Да. От началото до края. Къде, да. Къде беше седнал? Ами, горе на трибуната. При простолюдието или... Ама няма защо простолюдието, ако си мислиш, че... Не, в смисъл, къде беше седнал? Ложата, кажи, както... в ложите. А, добре, в ложите. То няма значение, те столовете са еднакви. Добре. Ето, тук е ложата. Съгласен ли си? Съгласен ли си с факта? Всичките фенове са там. Господин Батков чака на телефон. Ама ние си говорим с феновете така. Вниманието според мен този път беше отнето от факта, че Христо Стоичков за първи път в официален матч в качеството си на човек от противников отбор, било то състезател или треньор, никога като състезател не е стъпвал, идва на Георгия Спарухов. И цяла седмица заговори как... Само за това. Как ще бъде посрещан? Христо Плакати. Ти, бе, разкажи как беше. Ето, това е идването му. Виждаме в момента, буквално секунди преди първия съдийски сигнал. Изчака, направи една много хитра тактика Стоичков. А именно, идеята първите 10 минути на матча да се концентрира около него, така емоцията на публиката. Той не реагираше. За да не няма подкрепа при домакинския натиск. Ето... Нали не си тук някъде сред значи, тези, които... Там съм някъде, там... Които освирква Стоичков? Не сред които... Аз ти казвам се горе. Не съм ти казал, добре, че олекна, съм усвирква. Добре, олекна ли им сега на сините, като си го изкараха така в душа? Ама не бе, защо бе? Защо бе? Всеки, знаеш, ами питам, това, бе, това е футбол. Всеки си има пристрастия. Един освирка Стоичков, друг освирка друг. Нали? Това с коя е твоята родина, кои са твоите родини, не беше ли малко прекалено? Ами може пак, ли, 94... може ли е прекалено? Аз съм сигурен, че 94-та година всички тия хора питали ли са Стоичков, коя е твоята родина и така нататък. Виж какво, Христо Стоичков е претръпнал, той е бил свидетел на толкова много неща в своята футболна кариера, че едва ли му е повлияло това нещо. Ето, дори виж, човек, да ти кажа, Стоичков може би се забавлявал. Аз виж, съм сигурен, как се поздравява с Тодор Батков. Не, той че се е забавлявал се. Ама това с родината малко... се попрекали. Аз също го приемам, бе. Съгласен съм. Ясно е, че нормално. То е прекалено олицетворение на червения вечен футболен враг. Няма нищо лошо в това, но малко, едно-две неща леко попресолиха манджата, но както и да е. Да приемам, че... Някакво спорим около това. Иначе матча, както се видя накратко... Беше битка. Битка на терена с не кой знае колко добри технически изпълнения. Защото залога беше победа за един от двата отбора. За Левски на всяка цена. На всяка цена. Литекс и Литекс също. Стоичков дойде на Герена да, да спечели нещо. С дечицата малко там не попрекали. Но, малко, напуска играчи, които... Виж какво, аз казвам едно голямо браво на отбора на Литекс, който с тези млади момчета успя се противопоставя на Левски и то на Георгия Спарухов. Играха много агресивно футболистите на Литекс. Добре разиграха топката в определени моменти. Играха с самочувствие, явно предадено така от Христо Стоичков. Няма как да не му да не предаде това самочувствие, добре, което има той. Иво, да? Така, вече на линия е господин Тодор Батков. Поводът естествено е прекалено ясен на феновете на футбола, на зрителите на предбанята. Най-напред след този матч господин Батков накратко даде няколко реплики, които макар да не назова точно адресанта, стана ясно, че става въпрос за Лудогорец, анонимен тим и така нататък и така нататък. Вчера една доста дълга обстойна декларация в официалния сайт на клуба на Лудогорец, в която според същото мнение бе прекрачен добрия тон. Имаше доста личностни нападки срещу господин Батков. Чуваме ли се господин Батков? Да, да.
Добър вечер, благодаря ви, че избрахте пред банята за нещо като отговор. Директно, как ще коментирате декларацията на шампиона Лудогорец, която ви наричат Поп Кръстю и Бай Ганю? Смятате ли, че това е лична атака срещу вас и мислите ли, че Кирил Домощиев стои зад нея? Значи, те наистина прекрачиха границите на добрия тон. Не си спомням да е имало друг случай последните 22 години на тази група. Декларацията няма да я коментирам, ще я коментира клуба. Дотолкова, доколкото чисто президент съм. Дотолкова, доколкото декларацията излиза от клуб. Или поне нейните автори се крият зад клуба. Тези, които тръгнаха да ходят по медиите, аз ги считам за кукли на конци. Тях няма да ги коментирам, защото даже не ги познавам. Петричев и някакъв си там друг. Просто те не са ми ниво. Аз кукловода имам проблем. По-скоро той има проблем с мене. Не искам да му назовавам името. Аз ще го изясняваме в бъдеще. Аз имам се, господин Батков. Господин Батков, значи тази декларация е обсъдена явно в Лудогорец. Тя не може без знанието на Кирил Домощиев да стигне до медиите. Сега няма какво да се лъжим. Добре, по-важното е, че ние проявихме доблест и така истинска грижа за хората, които обичат футбола и Левски, и поемайки отговорност да имаме проблеми, дадахме матча по интернет и аз искам да съобща, че по данни от днес, от интернет провайдерите, които излъчваха матча, матча е наблюдаван онлайн от 49 783 посетители, уникални посещения. Добре, господин Батков, но Левски нищо не е спечелил от това излъчване. То беше безплатно и всъщност по този начин не се ли развали някаква договорка между клубовете да не се излъчат мачовете? Това важеше ли за интернет излъчване? Никога не е имало такава договорка за интернет. Второ, Левски, както и ЦСКА, апропо, и в някаква степен пловдивските отбори, може би в някаква степен Лудогорец, проявяваме толерантност и колективизъм и стоим твърдо на позицията, че първенството, говоря за телевизиите, ще се дава по досегашния формат и всички ще участват в разпределението на парите. Иначе ние като Левски имахме предложения съвсем конкретни от сериозни телевизии, доколкото разбрах и ЦСКА също има такива предложения, бяха готови да подпишат договор и да излъчват нашите домакински матчове. Но ние се съобразихме с колективния дух. Но нито една среща, аз съм бил на две от срещите, а те са общо 10 или 11, но останалите бил Бездеков, аз разговарях с него, никога не е поемана договорка и давана дума мачовете да не се издават по интернет.